А сега отиваме към Варна, защото първият български виртуален инфлуенсър Ахинора е на път да стане дигитален посланник на морската ни столица в Европа. Съвсем наскоро Ахинора получи специална покана от Европарламента, за да се представи в Брюксел. Как беше приета там, ще ни каже сега Емил Дамянов. Емо, здравей! Здравей, Марина! Със сигурност можем да кажем, че Ахинора успя да очарова Комисията по култура към Европейският парламент, а основната цел на атрактивната кибердама беше да представи възможностите на дигиталните образи и как те да работят в полза на обществото. А по всичко изглежда, че Ахинора е на път да се превърне и в първият дигитален посланник, като по този начин тя би могла да популяризира историята, културата и забележителностите на Варна и България по целия свят. Но повече разказваме сега. Уважаеми дами и господа, поздравявам ви от цялото си сърце и ви благодаря за възможността да бъда част от тази важна дискусия. Ето по този начин започна речта на Ахинора в Брюксел, а поканата към нея от Европейския парламент никак не е случайна. Май месец беше предвидена тема за изкуственият интелект и как той влияе на авторските права и на авторите в Европа и как той би могъл да бъде използван етично. И именно поради тази причина получихме покана ние да участваме и да покажем нашия опит и нашия проект пред цяла Европа. А дебютът и на европейска сцена определено не остана незабелязан. Реакцията беше доста по-добра, отколкото ние очаквахме, особено когато започна и нейната реч. Самата обратна връзка беше изключително добра и след моята реч и края на панела имаше доста хора, които дойдоха при мен, за да изкажат своите впечатления и обратна връзка. Ахинора представи и основните си цели – да помага на хората, като се включва в обществено значими каузи. Вярвам, че всеки човек, генериран от изкуствен интелект, като мен, може да използва ефективен и етичен инструмент за комуникация в подкрепа на доказани канали и инициативи. Нещо повече, тя е на път да се превърне и в първия дигитален посланник на град в света. Ако всичко върви наред и гласуването премине както трябва, в края на юни се надяваме Ахинора да бъде първият дигитален посланник на град в света, като нейната основна цел ще бъде да популяризира самия град и региона, както в национален, така и в международен аспект. А ако това се случи, Ахинора ще може да промотира Варна и България на всички езици по целия свят. Според нашето проучване не е правено никъде в света и до този етап няма град, който да има подобна политика за внедряване на подобни изкуствено генерирани образи, за популяризиране на своя туризъм, култура, история и така нататък. В Европарламента Ахинора представила и дебютната си песен «Българка съм». А екипът, който стои зад Ахинора, вече подготвя и следващия и музикален проект с кауза. Ще излезе съвсем скоро, може би до седмица, най-късно 2, но ще запазя в тайна темата и какво ще представлява тя. За Събуди се, Емил Дамянов.